не бяха в слава, Галена не го целуваше във вана. Нямаше Глория и Ази Софи устата, нямаше буря в сърцето ни, аутотюн в душата. Найдени гроши не бяха още двама, братле. Пацо и Пеньо не станаха за срама. Ауч! Нямаше Златки, нямаше Ергени, вей! А Божинката не учеше как се живее. Благо не даваше мъдрост, сторис, елате повече не казваше Боби. Ивана не пееше бясно, карай на цевено, а не емрах таблото, не беше замъглено. Никой не вдигаше чаши, животът не беше кът, нямаше и графит, Джена и Лиз Мърърт. Царят не се върна с златна икона, вервайте ми, не каза от трона. Сергей не се усмихваше, нямаше мотор, а Орешарски не минаваше през заден коридор. Мутавчийски не вещаеше маски до гроб, в парламента имаше разум, не злоба и грохот. Нямаше гешеф, нямаше каскет, нямаше ни GSM и интернет. Нямаше Боташ, нямаше турски поток, нямаше схеми под маса и ценови шок. Нямаше офшорки, ни спонсор Тремъл, ни медиен шепот в услуга на премиера. Нямаше Райчев, ни алгафари пред екрана да обясняват защо всеки сам си преценява. Нямаше свиня, ни тиква, ни соколец, ни череп, ни доктор, ни самоковец. Гоце, Барека, Волен, Копейкин, не бяха всичките един дълдренки. Народът не вярваше на всеки лъжец, а Слави не казваше за мен беше чест. Нямаше мутри, нямаше страх, Нямаше убийства по пътя и грях, Нямаше какво Иван да си каже. самата България я нямаше даже.